Здравейте хора, вие сте с Беги Кирил и днешната игра ще бъде на Dusty Trip, тъй като в The Long Drive, често казано, малко я претъпках с модове и стана нещо ужасно. Само че днеска няма бъда сам, ще имаме някакъв Дамян тук, някакъв пич с бреца отзад. И моят най-добър приятел Самуил, ето виждам, той мен не ме слуша, но както и да е. Не, така че нека да започваме играта и да видим какво ще се случи. Буквално съм започнал от началото. Не съм играл да се тип... Аз не знам. Да. Чакай, Кирил те спомня ли? Дамян. Такова да се води БМВ-то време. Докато не намерите трети седалка да се държат горе на... Не, той се... Не, само ние ще се водим с Дамян. След това пича тук ще се водим. Къде изчезна пича, бе, пич? Къде ще... Аз ще возя след това пич заедно в едно БМВ. Ти скай там Мустанга. Ама Самиля, я го допълни... Трябва да добавиш това Дамян в чат, в разговор. Кой ще дава на Кирил? Да, си ги е па някакво оръжие. Я кажи Дамян се отвори раницата, че ми дай едно много важно нещо. Няма да е преднята. Пази се. Точно така! Айде бе, пич! Гепи го! Не мога. Чакай, това ще взема. О, брат, знаеш какво тук? Вземем една предня и си тръгвам тук. Мяне, къде ти преднята? Не, няма се занимавам. Отиваш ще си взема едно... Мяне, айде да тръгваме, бе. Че той само той пича, той си тръгна. Айде, идвай. Гумата, бе! Гумата, бе! Дамян, аз ще карам. Дамян, аз ще карам. Ти пич, не можеш. С какво се пали? Чакай, бе, къде е грозата вече? Спаска. Така, ето така се кара. Чакай, бе, разкай тази врата. Брат! Край! Ще се изнервя края. Добре. Някой ще ми обясни ли, що съм на върха на дървото? Дамяне! Що съм върха на дървото, смисъл? Уху! Брат, карай се където искаш. Това, че ти мажеш Дамян, не значи, че аз го мразя на 100%. Айде, тръгвай, бе! Тръгвай! Чай тук да намерим. Юху, тръгнахме! Аре, тръгвай, бе! Разгидай тръгна, я да видим. Той ние не сме много бавни, бе, 200 км, браво! Абе! Ние сме на 30 км. Ето тук тък му кръщавам роботчето. Абе, хора, какво ще кажете да кръстиме това роботче, ето където Логан да кръстиме? Който аз на теб пак аз ще го кръсти. Тебе ще кръсим... Да, не, ти си Бибо. Самая твоя е... негър. Нашият е Бибо. Църква, изчакай. Самуиле, знаеш какво ще предложа аз? Да вземе да се изчакаме някъде, защото то... На хилядния километър и да съм хиляд. Църква, да ти харесва. Не, да ни изчакаш, бе. Защото все пак Самуиле, аз съм нуб. Не виждаш ли, че съм с такъв скин?
Абе, сега как можеш да активираш такова, бе? Е това! С ляв бутон ли? Нищо е става. А! Чакайте, че се взриви един. Въй! Абе, Сами! Сами! Сами, добави Дамян към разговора. Защо? Защото сега говоря само с тебе, аз с него нямам комуникация. Не те чувам. Ама аз се го чувам. Ох, чакай, че тук сега ще почне буря някаква. Той пренася някаква буря. Дамян, тук вече няма нищо, аре идвай. Аз ще карам. Не мое. Аз ще карам. Дамян, ти ще караш. Отказах се. Ой, пич. Много си грозен. Така, вода се в БМВ на единството, но най-важното нещо е реалното нещо. Работчето пиво! Какво стана? What the fuck? Изнете, ама какво? Какво стана, бе, брат? Самуеле, ние ще умрем. Казвам ти, брат. Ние се бъгнахме, колата ни падна под земята и сега се спаднахме на някаква къща, в която няма нищо, няма дори храна. Ме Самуя, брат, не мога само с тебе се возя. Дамян се натрови и се радиоактивна пратня. Дамяне! Що си зелен, бе? Това бие ли му демидж? Маха му хънгър и бие демидж. Ако му маха хънгър, значи няма да го пробва. Да, бе, не искам и това да стане такова. Пич, как се въртят нещата в Roblox, бе? Не ме пускай! Как се въртят нещата в Roblox? Аз пия с два пираталия. Брат, искам кенефа! Искам кенефа! Дамяне! Ела си отвориш раницата. Елай тук отвънка и си отвори раницата. Ще да взема нещо много важно. Къде е това, бе? Къде е маркера? Кой иска силно решен? Аз. Браво тебе, латока на кой километър? На почти на 2780. Ми добре, Самуеле, ще тичам 2000 км. 1000 км ще тичам. То кой кара? В момента никой, защото колата ни, Самуеле, от твоето такова да лепне Дамян от това, сега колата ни замина некъде си, под земята. Поне мога си газ с пистолетчето. Това е яко, бе! Оху! Вижте каква яка къща ще си я правя. Юху! Не мене отваря раницата! Да ти го оставя... Чакай, всъщност.
Ще може да отваря тъпата раница, е. Тъфа. И какво е в моята раница? Празда е като газъми. Хе-хе-хе-хе. Брат, къде ми остава раницата? Ма да знаете, мога да се обзълна. Да. Не, това е моето. Юху! Хе! Да, паднахме. Се паднахме Самуиля, ама по някаква причина. В смисъл, ние се спаднахме отново, ама колата ни изчезна. И добре, аз тук сега с този пистолет и ще умра от глад. Смисъл. Виж каква яка къща си направихме. Дамяне, харесва ли ти къщата ми? Да, то така бе с една дискотека. Дамяне, я се отвори раницата да може да таковаме. Дамяне, отвори се раницата да може да спезареди това оръжие. Не мога да се презаредя дискотеката. Сега затвори, после отвори отново да може да се презаредя. Че поне е това си правим, ето. Ние ще умрем от глад, ама нищо. Поне имам какво си правят, поне тук ще бъде красиво. Юху! Дискотека! Те! Добре, само че хора, които гледат това видео, никога не правите това. Никога не играйте с сами да без. Вижте го как кара, вижте го. То ще малко ще се самоубие. Погледнете го, хора, погледнете го. Това е най-нормалният, това е най-нормалното шофер в света. Поне Самуиле, от 1 до 10, колко ще оцени с нашата дискотека от 1 до 10? Дамяне, отваря и раницата да ти оставя якото оръжие. Отваря и раницата, бе, Дамяне. Някой се качва в тавана. Бей се това оръжие, ще го оставя е тука. Е тука. А, не, ще го атачна. Бибо е тука! Тръгвай! О, Самуиле, ти само тъжиш вината в друг. Чуй се, що е газ с тебе? Вау, брат, това ако беше вдолу. Хора, между другото, забравих да ви кажа, в Далон Ден добавих мод с... Да бях как изхвърча! Така, нека да си продължа това думата. Да бях как... Нека си продължа думата. Сложих мод за такос.
За трафик мода и също стараме по NPC-тата и ще ги убиваме, да знаете. Аз не съм на малко, аз съм на нуличка. Почти. Така, аз ще бъда хънгри, брат. Ще ви зарежа вас двамата и сега надолу да рефне. Ме интересува, пичове. Аз там не спрях, защото там няма храна, това просто е да дираш някаква пъти и да спечелиш някаква пъти, една кола. Демяне, отваряй вратата, бе! Open the door, please! Now! You open the door! Open the door! No! Заповядвам ви да отворите вратата! Или ще умра от глад! Демяне, гепи си това пищофа. Ще го изнеса отвънка, да знаете. Шоколадче. Брат, ще умра от хънгри, бързо! Майче ти, ябълка. Ето ябълка. Тука. За тебе! Капачици. Къде има храна? Тука ябълка за лапката тук. Видиш ли? Ето карта за изкарване. Ох, супер, малко хапнах. Продължавам да умирам от глад. Самуиля, аз бях на 0 хънгри, бе, пич. Аз бях на 0 хънгри. Време е сега да изчай. Това има още един шоколад. Шоколад. Те. Къде пише? Кирил, сяда ли шоколад? Не, аз имам жал да хвана. Ето го, тук видиш ли бе, това тук е шоколад. Да, Дамяне, как е на хънгрито, Дамян? Дамяне, гепи това! Да се трябва още храна. Дамяне! Да! Взимай това и се опъхай в раницата, защото няма вече патрони. Заредих го 20 пъти. Да, мисля отново съвсем е така нормално, малко отново да изхвърчиш. Добре, аз съм мъртъв от глад. Дамян ще е мъртъв, защото е радиоактивен. А Самуил ще се блъсне в някаква стена и ще умре. Пич! Чакай малко, бе! Не, за вратата ми!
по-скоро тя да е първа. Супер! Загаси се! Не знам, загаси се. Деба си... Рано ям. Той пич е Zero IQ. Дай да покажа, дай да покажа. Само демонстрирам. И аз пребих една пишка. Сега настави ме яйцата, това което защото да спаси. Но каза, тук имаш едно, а ти другите взели ги. Пица! Тук има гума, Сами! Тук има. Е, тук има една гума! Гуми тук на този мап не ни трябва. Не знам. Охо, това не е якото нещо! Аре, тръгвам, вече си взех. Чакай малко. Уху, най-якото нещо! Какво правиш, бе, Самуиле? Сега си виждам, не можеш да отворя рана заради тебе. Нали не си ме боядисал? Не съм те. Не съм те. Не съм те боядисал. Някой ще яде бой! Не! Пистолетчето ми! Пистолетче! Бро. Пистолетчето ми! Кот кърчи вратата. Ти-ти. Яде бой. Ти-ти-ти-ти-ти. Ехе! Брат, пищо? Вътъчни го без. Е така. Тук е само за идиотейшн. Дамяне! Заради тебе сега в колата капе радиоактивна болест. Да, ето чок за това. С който изкара най-много време да си ти печели чок. Ко? С който изкара най-дълго време без теб. Не си ти без теб. Само да си печели чок. Който е този Без тебе, който оцене повече в Dusty Tip ли отпича. Аз няма да играя Dusty Tip, аз сега тук имам едни 20 минути и видеото приключва. Аз... Брат, тя да ти само ми пречат, бе, пич. Аз нямам оръжие. Дамяне, чакай да ти взема някое оръжие. Кирил, снимаш ли не разбрах? Да, колко пъти искаш да ти кажа? Тук няма нищо. Ами, помощ, бе! Пич! Помощ! Нямам патрони. Изхъби ги да спасявам Дамян. Не, бе, ти верно си прав. О, ма гъд не спате. Зад мене, нали? Тук няма нищо.
тук гони ни някакъв печага. Защото аз съм лязна, брат. Знае ли ти можеш да си свалиш някакво оръжие, например, и да го използваш нещо от град. Дамяне! Дамяне! Извади оръжие. Но Дамяне е голям блуде. Дамяне! Ама Дамяне, извади оръжие, преби този! What the fuck? Чакайте, сега стойте на едно място, защото ще го гледам. Аре бе, върни. Демяне, това е твое! Да. Благодаря. Аз ще го откраднах малко и го използвах. Почетете до някой зомби. Да. Ми ето отил до някакво зомби, бе, пич. Но не тука. Те не могат да прави, те са тук сред. Чакай малко, Демяне! Гледай сега какво ще направя. Брат! Пич. Сега, всичко друго не ги отстоява. Що? Защото няма да се превърнат в храна. А да не всичко ти ли изядеш. Уху! Where is the onion? Моля. Го пипай, Дамяне. Го пипай. Дай ми това. Ей! Так му ще да те ограбя, бей! Ти не мога да ме ограбиш, защото си теб една на жопа. Споко играм съм я разучил добре. Ми разучвай си я. Тук с какво, бро? Какво е това, бе? Какво? Ихи! Не бе, Дамяне, бе, как ти ги върши? Абе, ти... Хе-хе-хе-хе! Беше знал какво да правиш с това. Аз... Добре, просто... Чакай, ще се опитам да се наръгам. What the fuck, що нищо не става, опитам се да се наръгам. Ти в момента си бъркаш безо. Верно ли е? Самуиле, мога да те снимай. Не, в момента си бъркаш. Искаш едно в едно, бе. Ти кой биеш? Знаеш кой биеш? Чакай малко. Ще къкна, сигурен си, че... Ти го искаш, ти почна първи. Ма не, аз ще го рибай. Киро, може да се рибаймиш, като отидеш повече да вземеш безплатно рибай. Може да си пише да удариш. Еми сега какво да правя, брат?